Здравейте, аз съм Борислав, добре дошли в канала на 4 гуми. Днес се намираме на А1 Мотор Парк или така наречената писта Лара до Самоков и днес направих първите си тестове, като голямата новина, която искам да споделя с вас е, че тази година ще си партнирам с Мирафьори, ще шофирам в шампионата на BMW Cup, именно с техен автомобил, именно в подразделението BMW Compact Cup, което е в общи линии компактчета 1.8 ES с клетки, подготвени по спецификация на немския шампионат, като голямата ни цел е до година да покараме и в Германия. Но, все пак, стига сме мечтали. Искам да ви покажа един готин онборд като цяло и да ви кажа впечатление от пистата. Ще бъда кратък. Пистата е уникална, много е технична, асфалтът е страхотен и това наистина е едно съоръжение, направено по европейски модел. Ходил съм на Спа, ходил съм на Нюрбургринг, ходил съм на Силвърстоун. По нищо, ама абсолютно по нищо не им отстъпва. Така че приятен онборд и ще се видим след малко. Сами сме в момента, така че може да се насладиш. Спираме това AI генерирано видео за момент, за да ви кажа, че може да си закупите билети за ивентите този уикенд. В събота може да наблюдавате BMW Cup, в неделя Endurance и също така, ако имате интерес към шофиране на такъв автомобил, какъвто споделям кадри, може да се обърнете към Мирафьори. Те ще бъдат щастливи да ви научат, покажат и да ви дадат да покарате.
което е комплимент Silverstone. Супер е и е технична, аз затова не се оправям на нея, защото съм дърмар. И така. И от инструктора и от колата също нямам оплаквания. Само трябва да ми кажеш къде е бокса, защото нямам никаква идея. Много яко. Че аз съм се оборудвал навсякъде. Приятели, надявам се онборчето да ви е харесало и очаквайте скоро още видеа от поредицата. Лайк, share, subscribe. Лайкнете и страницата на Мирафьора. Лайкнете и страницата на Мирафьори и на едно мотор парк, защото тези хора заслужават по едно лайкче за това, което правят. До скоро!